Ето и да разгледаме мястото, на което спа и прекарвам повечето време, като съм тук. А именно стаята ми. Скромна глечица. Не е особено голяма стаята, но за един човек перфектно. В сравнение с други квартири, които съм виждал. Тук това гениално нещо, което съм направил е, имам 3 метров селфи стик за камерата. Тя е 360 градусова, да не се чуете, що е 3 метра. Разгънал съм го просто и съм проснал директно, тъй като нямаме простор. Отделно тези мрежи не могат да се махат. Никаква идея, не знам кой го е измислил, просто не могат да се махат. Да. Купих тротинетка, просто съм още някакви дрехи даже върху нея. Служебните дрехи. Да има с какво се придвижваме, все пак всичко е далече. Вече сме навънка. Отиваме да търсим местенци за втора работа. Набелязал съм няколко места, като ресторанти, барове, защото гледам да е нещо с бакшиш. Все още нямам social security, когато бях да го изкарвам заедно с банковата сметка. Първо бях учил за social security. Обаче ми казаха, че няма как да съм без резервация, въпреки че на някои места са пускали, но аз не се получих на този късмет. Върнаха ме от един офис, отидах на друг, след което охраната ми каза, че мога да си дръпна билетче от машината. Имаше такава машина за чекиране на номерца, нали, кой си поред и да те извикате. Извикаха ме, очаках сигурно час и половина някъде най-малко. И жената на гишето ми каза, че изрично е упоменато някъде си, не разбрах къде, че без резервации абсолютно никъде няма да ме допуснат. Да, направих си резервация за юли месец. Някъде средата беше, това беше най-ранната. Работодателя ми каза, че реално няма да има проблем. Аз след това си изкарах банкова сметка. Парите вече си ми ги превеждат по банкова сметка, за което няма проблем. За social security ще почакваме малко. Надяваме се с втората работа да нямаме проблеми от към тази гледна точка. Малко май се загубих по центъра. Но не е топло времето, да го цялата седмица да е 30 градуса. Намерих една печица, на която да седна тук в центъра. Да попитам за втора работа, е точно до мене. Аз между другото дори да си остана само на едната работа, която е спасител. Пак е добре, защото имам доста овъртаймчета, които мога да правя. Имам 40 часа, които ми се заплащат по $17 и 65 цента. И след 40 часа ми се заплащат по $26 и 50 цента. Като на седмица минимум 50 часа мога да правя. Проблема е сега, че не мога да направя повече, защото има доста хора, които са дошли на малко басейн, са отворили. Просто трябва да разпределя часовете по доста повече хора. Пускам 360-то, много рандом ми дойде, за да направя едно салто. Някакси тук за цел имам всеки ден да правя поне по няколко салта. Първо, защото го научих скоро, искам да го свикна. Второ, да има хора. Някакъв път се притеснявам, като съм пред хора. И сега просто ще пробвам да го направя тук. Да пробваме ли да направим един спид тест с една ръка? Майка как ми излезе. Спид теста фейлна. Ще се бутнем в пичето колелото. Върнахме се вече от място, с което питах за втора работа. Пак говоря в множество слове. Върнах се. Разговарях с менеджерката. Да, ми също така попълня някакъв формуляр, че там напише имената, телефонният номер и One Student. Реално няма какво толкова да попълня в този формуляр, защото мисля, че завърших в Америка. Изобщо дали съм завършил в Америка, къде съм работил в Америка и просто написах на формуляра, че съм J1 Student.
ще търся работа. Единственият проблем е, че първата ми работа с пастел, часовете са малко гадно направени, защото почвам от 10:30 сутринта и приключвам в 8:30 вечерта, което означава, че аз за втора работа, освен да работя в почивните дни, нямам договарян, защото нито първа смяна мога да взема, нито втора, тъй като нали, съм между тези часове на другата работа. Сега ако почнах примерно в 7 сутринта и да приключвам в 5-6 след обед, тогава ще е друго. Обаче аз имам и път до там, това ми е около половин час с автобус. Значи и обясних на менеджерката, казах и, че според тези дни, в които ще почивам, нали, ще мога да вземам дори смяни от 12 часа. Това няма да е никакъв проблем. Аз ще видим дали ще ми се обадят. Тук се намира и метрото им. Не е подземно. А тук е нещо като сборен пункт. Да кажем обръщалото на НСА. Може да го наречем. Това тук е вход за метрото. Това Слави Трифонов, бе. Доста по-голяма, отколкото очаквах, между другото. И мирише на нудали навсякъде. Защото ме е буквално 5 минути. Яйца $3, $5. Всеки имат яйца за $9. 10 даже. Това е нормално, бе. 12 яйца, $10. О, това вече е оферта. $7.30 за това кафе. Литъри 18. То концентрат, между другото. Малко протеинче. Sorry. Yeah, so you understand. But for now, I've not received bill. Трябва между другото да се вземат тиган. Защото работодателите уж не осигуриха някакви така кухненски потребности за кухнята. Намерили са най-ефтиния тиган, който са могли да намерят някъде. И буквално на 10-12 готвения на газ, то тиган изглежда се едно съм го траскал, удрял, фърлял някъде. Даже си изкриви. И му падна дръжка. Да.